Здравейте, аз съм Соня Калинова и съм финансов експерт и кредитен посредник, регистриран в БНП. Имам повече от 15 години опит на мениджърски позиции в сферата на банковото кредитиране и кредитните продукти за физически лица. Занимавам се с финансов анализ на клиенти относно семейния бюджет, консултиране по въпроси за управление на личните финанси, потребителското кредитиране и задлъжняване и оптимизиране на разходите по кредитни задължения. Днес ще поговорим по темата за въвеждане на еврото в България и какво ще се промени за хората с кредити след въвеждане на еврото. От 1 януари до 31 януари 2026 година лева и еврото ще са законни платежни средства на територията на страната. Т.е. през целия месец януари можем да се разплащаме и да използваме и двете валути. Това е периода на двойно обращение на лева и еврото. Какво означава това за нас? Когато през целия месец януари пазаруваме, можем да платим в лева, но ако имаме ресто, ще го получим в евро. От месец февруари вече разплащанията ще бъдат само в евро на територията на страната. Заплатите, обезщетенията, паричните и социалните помощи, пенсиите, кредитите и депозитите от 1 януари следващата година ще се изплащат в евро. Те ще се превалутират по фиксирания курс от 1.95583 лева за 1 евро. Например, ако сега получаваме заплата в размер на 1500 лева, след 1 януари следващата година тя ще е 766 евро и 94 евроцента. Нито едно плащане на пенсия, обезщетение за болест, безработица или майчинство няма да бъде намалено или променено след влизане в еврозоната. Същото важи както за кредитите, така и за депозитите. На 1 януари следващата година всички сметки, разплащателни, депозитни, спестовни, всички в местни банки ще бъдат еднократно, автоматично и най-важното безплатно за клиента превалутирани в евро. Още от деня на въвеждане на еврото, титулярите на сметки ще могат да теглят само в евро, независимо дали теглянето ще става на банкомат, ПОС или в офисна банка, платежна институция или дружество за електронни пари. След въвеждане на еврото, съществуващите кредити в лева автоматично ще бъдат превалутирани в евро по фиксирания курс от 1.95583 лева за 1 евро. Това ще се случи на 1.1.2026 година. Към момента на превалутиране не се променят условията по кредита, като лихва, срок и начин на погасяване. Месечната вноска също ще бъде преизчислена по същия фиксиран курс. Например, ако в момента по вашия кредит дължите 1000 лева на месец, след въвеждане на еврото месечната вноска ще е 511 евро и 30 евроцента. Всички останали условия по кредита, включително лихва, срок и начин на погасяване, остават непроменени. Не се налага да подписвате нови договори. Няма допълнителни такси във връзка с превалутирането. Не е необходимо да откривате предварително сметка в евро или да обръщате спестяванията си от лева в евро. Всичко това ще се случи автоматично от вашата банка, без да е необходимо да предприемате никакви допълнителни действия. Ако кредитът е с фиксирана лихва, тя ще остане същата до края на периода с фиксиран лихвен процент по вашия кредит. Ако е с плаваща, замяната на индекса към момента на превалутирането няма да води до по-висока лихва от сегашната или до по-неблагоприятни условия по вашия кредит. Благодаря за вниманието.